Кратки истории от Джани Родари. Веднъж един рак, който току-що се беше разделил с детството, се замисли като мислещ рак. Не мога да разбера защо всички от моя род вървят назад, а не напред. Аз, например, искам да се науча да крача напред като жабите. И дори да ми падне опашката, ще успея. Ракът започна тайничко да се упражнява между камъните край потока, там където се бе родил. Ох, колко му беше трудно в първите дни. Блъскаше се, охлузваше се коремчето и сам си настъпваше някое криво краче. Но малко по малко нещата потръгнаха. И знаете ли защо? Защото, когато имаш голямо желание да успееш, всичко можеш да научиш, дори и най-трудното. Накрая, когато вече бе напълно сигурно, че може да върви напред съвсем добре, младият рак отиде при семейството си, за да им покаже какво е научил. Посрещнаха го различно. Майка му се разплака и се усъмни дали не се е побъркал. Братчетата му се кискаха и му се подиграваха. А най-сърдит беше баща му, който го нахока и му рече, че щом е толкова твърдоглав, да се маха веднага. Младото храбро раче се натъжи много. То обичаше близките си, но пък вярваше, че е на прав път. Затова побърза да се раздели с баща си и братята си и като прегърна майка си, тръгна на пътешествие по широкия свят. Най-напред, младият рак, който смело вървеше напред, а не назад, срещна няколко жаби, стари клюкарки, седнали върху камъните да си побъбрят. Те бяха удивени и направо възмутени от това, което видяха. Но без да им обръща внимание, младото раче продължи напред по своя си път. Скоро до един голям камък той срещна стар и тъжен голям рак. Старият отдалече бе видял как смело крачи напред малкото раче. И по-скоро загрижен, отколкото сукор, той посъветва малкия рак като стар рак. «Не знам какво си въобразяваш, млади братко. И аз, когато бях млад, вярвах, че мога да науча другите раци да вървят напред. И ето какво спечелих. Живея съвсем сам и другите предпочитат да онемеят, вместо да ми продумат даже думица. Послушай ме, младежо, докато още не е късно. Примери се и прави каквото правят другите. Един ден ще ми благодариш за съвета». Но младият рак вярваше, че е прав и като учтиво се сбогува с стария рак, продължи напред по пътя си. Далече ли ще отиде той? Ще оправи ли всички криви неща на този свят? Ние не знаем това, защото той още крачи смел и решителен, както в първия ден. А ние само можем да му пожелаем от все сърце. На добър път, раче!